Анета. Her name is Елисавета. Елисавета. За Коматево ли отиваме? За Коматево. Добре. Там ще чакаме рейс за избор. Това е сърцето. За Храбрино днеска в избор няма рейс. Ами до Храбрино там ще ходя по нещо. Да ни разкажете за селото, за селцето, нещо. За нашето село, село. Да. Какво да ти разкажеш? Малко хора, повече вилажи. Селото си малко. Повече вилажи, навсякъде да смути време. Всеки се прибира. И остава да се те да си малко. In the winter when it becomes when it има ли някаква интересна случка или от детството? Или нещо, нали, по-така? Интересни случки, много. Нещо да ни разкажете. Устата пълно с мравки. Как искаш да ми плаче това? Така се е гледало децата добре. Накрая, като рехли под дърво ли там, на сянка, да както ще да е. И то вече гласа не му се чува. И като отишли на обяд, това е положение. Не може да ме изчисти от мравки. Уста, нос, уши, очи, всякъде в косата ми пълно с мравки. Айде, видя ли живота ми какъв е? Виждане, приятно ми беше много. За хубавата история. Какво да? Благодарим за интересната история. Това е истина. Истата от живота. Майтата Да. е лъжа. Благодарим. живее в Фризия и българите, които живеем там, искат да място някой друг по-добре. Там живеем 20 години, аз съм две дъщери, да съм и 20 години искахме да ме преместим и чак сега, когато вече жена ми преди година почва малко. И сега ни дадаха, обаче сега е пред ремонциум да ми дадат, то се губи смисъл. След като няма стрес. Да, много. Тя там получи стрес, върхата, тя работи в централна площа. И не, че имам нещо против. Там 20 години съм живал в този квартал, но това е ужас. И зато и сега единственото ми желание е да мога да им помогна с нещо.
за да могат да живеят по-добър живот. Ние като бяхме двамата, имаше смисъл. Сега ми е много трудно на мен, защото и двете са студентки, едната е по комундански, другата е технически. И сега е най-голям зон. Аз по професия съм фотограф. Учение на обикалата прекъсна. Няма възможност да работя държавна работа, защото имаше социална пенсия с 50 години. Сега ми даваха в Тракия 150 год, обаче това е разбит. Там са живеели някои, които случайно да го правят. И сега като отивахме, трябва да първо да започне човек, това е грешка нас, българите, да не славят тук в като минават коли или рейсови 26 или 36, правят битик, пресичат пътя, слагат вода, спират и това става много. Например, ние веднъж аз живеех точно този блок, сега като се прищете в Ляо, той е дългия, срещу училището, бяхме вътре и нямаше ток. Аз не мога да се била, защото те разбиха желязната врата, чисто просто и децата. Вътре в самия апартамент. Влязох в апартамента ми? Да, и тогава аз се обадих по телефона на моята сестра, не мога да излезе. И тогава за пръв път, тогава се стреснаха, тя отиде в радиото, дойде кола и всичко засняма. Каза ли ви нещо? В смисъл, ние бяхме вътре. Ние бяхме вътре, аз се обадих на полицията, ми вика, щом сте живи и здрави, тук в района. Няма тук да накъде? сега в Самодясно. Аз живеех в Дърното, само отивам при сестра ми, защото ми казах, там не е готов в Тракия и аз сега тук спът. И след това към 6 часа ми идва майстор. Така е, ако обичате отзад табелката само да... Добър ден! Село Прилов 124, добър ден. Добре. Свиленград. В момента бях на психоизпит в МВР. Кандидатствам за работа и що изгледа тук се полга. He's not from Plovdiv, he's from another city, Svilengrad. He just came out from a cycle exam.
Защото обичам наказателното право. 4 часа решавахме въпроси, най-различни математика, разни неща от живота, характера. След това психологията потъва въз основа на това някакви случаи. Да, слушам всеки вечер. В сравнение за нашия град е добър. First thing that I remember, I was 5 years old, and there was a 7 biggest earthquake in Sofia, and I remember my bed trembling like this, and my mother crying, and my father. Над 10 години не може. Квартал беше? Адрес на квартала. До Шикера, до руския Интересно пазар. кажете за града. Какво например? Ами, нещо, което вас ви вълнува или за квартала си, нещо да ни кажете по-специфично за квартала. Ако си може да я води от вечерина и те да ви кажат още по-добре. Ами, Една гости, ето половин час да говорите малко. ако нямаме време, he invites us Те са to the house по-образовани. of his daughter. Степени са по-образовани. Да, но на нас е Разбирате, интересно да. вие какво можете да ни кажете. Какво не може да се корираме? Какво да ви кажем? За квартала мен, нещо за квартала интересно. Нашия квартал е много лош. Там крадат, бие. Аз за това не мисля, повече съм Ти да живееш, от колко години живееш, коя година си разбираш? Втора година. Аз съм от Карлово. He's from Тук another живее. town, Karlovo. He lives here in Стара Plovdiv. планина. Това сега стана много скъпо да много не се живеят. Интересно ми, ако може нещо. Някаква интересна история, примерно като сте дошли в Пловдив или нещо, което сте За работа не е повече за нея. Аз съм се откарвал, 72 година се преместих тук да живея. И ожени се тук 17 години живяхме и се разведахме накрая. Да, сега в момента съм цял. Децата ми са много добри, помагат ми на мене, перят ме, не ме остават и гладен. Доволен съм много от децата ми, обаче не съм доволен от майка ми. А държавата грижи ли се за теб? Държавата? Държавата ми дава 52 лева пенсия. So, he says that Стигат ли ти? his Къде children ще се take good 50 care лева of him. They Так, give чудо, him ако не знам много какво добре. И ти да, още повече. С тези лоши, ама без тях още А повече. какво сте работили? Аз съм строител. Мога да боядисам, мога да мажа, мога да мозайки да правя. So, След was като се building разпределя. master.
това, за което си мисля, не особено кратко. Значи концерт, да речем някакъв. В момента ми е в главата концерта на Металика. И просто беше много здраво, хора от всякъде, от цяла България. И пълно беше здрав. Концертът беше изключителен. И се събрахме много хора, запознахме се с още повече хора. Беше много сила. Добра организация. Много, много добра. Така, аз живеех и тук точно до Новотела, до колелото на Панаира. He used to live Обаче живеех в блок. in a block. Винаги съм си мечтал да живея в къща. Момичето. The girl. Винаги съм си мечтал да живея в къща и преди 5 години направих една къща тук, едно село, което е на 8 км от тук, Браниполе.